Дами и господа, здравейте, ще ви покажа трика с предсказанието. Сега ще ви покажа. Вземате едно обикновено тесте, цепите го, размесвате го. Чакайте как да направя още по много държа. Цепите го, пак го цепите. И те някак се цепите го както си искате, пак го оставяте така. Правите тъй и слагате така отгоре. И сега тази карта е предсказание за обнос. Сега ще видим двойка каро. И тук съм предсказал, че в една кутийка сказал съм, че ще двойка каро. И това беше от мен. Довиждане. Ще се видим някой друг клип, защото ще правя доста. Не знам, не много, но някой друг път. Да харесвате клиповете, абонирайте се за мен. И също да знаете, че на някакви клипове участвам с един мой приятел, Мартин Нетко се казва в YouTube. И неговия канал е такъв. Да знаете, довиждане от мене.